Учасниці готові? Сава, сава. Бой! Последни от най-свирепите битки, дами и господа. Миналата година дори ринга не издържа. На центр выводи. Продолжай! Ако играта стигне до там да са трима срещу един, играта спира. Но в момента са двама срещу един, затова играта продължава. Ита! Время! Две минуты! Да чуя вашата подкрепа за война, който не се отказва! Ууу!